Европейският парламент се събира за последна пленарна сесия в Страсбург. С това мандатът на евродепутатите приключва. Антоанета Николова е заедно с част от нашите български евродепутати. Здравей, Тони! Очакваме с нетърпение да чуем дискусията и равносметката на българските евродепутати за техния 5-годишен мандат, който е на своя финал. Да, Лора, здравейте, здравейте на всички. Всъщност аз имам представителна извадка на българските политически формации в парламента и техните най-ярки представители, които може да кажем, че направихме нещо като последна българска пленарна сесия. Ако съдя по това, както си говореха между тях, между българските евродепутати, независимо от коя политическа формация има, диалог, има разбиране, но това е и особеността на белгийската и френската, брюкселска, страсбургска сцена, различните политически формации да търсят диалог и консенсус. Отивам директно към това, което всеки един от тях сигурно иска да каже, защото, както споменаха и някои медии вчера, випуск 2024 приключва тази седмица с много интензивна програма, 89 актове, които трябва да бъдат гласувани, както и 5 резолюции, които няма да имат законодателна стойност, но кой какво направи и смята, че най-важното, което е постигнал по времето на своя мандат. Започвам с Андрей Ковачев до мене. Андрей, ти си с един дългогодишен опит в Европейския парламент. Правеше доста активна дейност и по отношение на националните теми, но все пак, кое ти е най-важното, което искаш да кажеш, като номер едно, като постижение? Първо, този мандат беше изпълнен с огромни предизвикателства. COVID, войни, нестабилност, запазване на конкурентоспособността на нашия континент, намаляване на бюрокрацията, намаляване на регулациите. Това е много важен проблем, който е на целия Европейски съюз. Това бяха така глобалните теми, геополитическите и вътрешните. Основно, какво може да направи Европейския съюз за европейските граждани, като добавена стойност към усилията на националните правителства. Аз участвах в изграждането на Европейския здравен съюз с пространството за здравни данни. Като пациенти, нашите здравни данни ще вървят вече заедно с нас, където и да се намираме. Инвестиране в повече наука за изграждането на нови средства или лекарства и терапии за важните заболявания, като онкологични, сърдечно-съдови, инфекциозни. Това беше едната тема. Другата тема – защита на потребителите с въвеждането на, разбира се, на единното зарядно. Мисля, че това е също важен въпрос, който улеснява нас като потребители. Основна традиционна тема – защитата на българските общности, останали извън пределите на Отечеството, особено по отношение на интеграцията на Западните Балкани. Това е много важна тема, която заедно с моите колеги работиме много активно, не само информираме, настояваме пред европейските институции да се прекрати дискриминацията срещу нашите сънародници, които открито заявяват своята българска идентичност. Дискриминацията не може да бъде част от европейската интеграция на тези държави, особено на Република Северна Македония. Другата тема, разбира се, голяма – миграцията и намаляването на нерегламентираната миграция. Основна тема там, с която ние се представяме, е това, че криминално проявен мигрант няма право да остане в Европейския съюз. Той губи това право на политическо убежище и трябва да бъде върнат от там, откъдето е дошъл. А на чия сметка това ще стане? Как на чия сметка? Това е наше общо усилие на всички държави членки. Първо, защита на тези, които наистина имат право да останат тук, но спазват нашите закони. И събиране на криминални данни в Евродак за тези, които извършват криминални прояви. Заедно с това, губещи правото си на политическо убежище, съответно трябва да бъдат върнати. Според проучване на Евробарометър, за българските граждани едни от най-важните теми преди тези избори са цената на живота, т.е. цените, работни места,
До мен е Ангел Джамбазки, който според проучване в България е един от най-популярните евродепутати. Може би защото така успя да се откроиш с ред прояви в Европейския парламент. Ако трябва да комуникираш с твоите избиратели, както и с тези, които не са твои избиратели, но с други, кое ще отчетеш като постижение? Тоест, аз си отивам, но пък направих това или онова. Кое направи? Отиването е въпрос на, как да кажа, нещо, което няма ред тук. А както се казва, винаги ми е било много така смешно и интересно, като така се правят някакви бенефиси, заключителни слова. Така че това го решават избирателите и така. Но, кое беше важно в тези 5 години? Може ли да поправя на ти си говорим? Мандата беше 19-24, не 20-24, са 5 години е един мандат. В тези 5 години Европейската комисия и защо тези, които наричат себе си брюкселският елит, се опитаха да направят живота на европейските граждани и на българите в това число, колко се може по-труден. С безмислици, с измислени теми, като да речем битката им за това да се опитват да ограничават употребата на произведено от въглища електричество, дизели, налагането на различни социални роли, така, както те си ги смесиха на пола. Изобщо неща, които не са съществени. Дневният ред на хората и дневният ред на хората в комисията и тук беше много различен. И нашата роля беше по-скоро за опит за някаква съпротива, която да поддържа нормалност и да се опитва да връща разговора към нещата, които са истински важни. И ти самата отбеляза. Гражданите и данъкоплатците не се интересуват от това колко пола има, защото знаят, че са два. Само тези тук мисля, че са 42, 3, 4, 5. Те се интересуват от цената на живота, действително. На никой в главата му не е как зеления преход ще се бори с кравишкия метеоризъм. Трябва ли да го разказвам какво точно значи? Предполагам, че който го интересува ще провери. Всъщност, дневният ред на гражданите и този на Брюксел е различен. И по някаква странна причина се опитват да го правят по-труден. Миграцията е една от тези теми. Разбира се. Политиката на добре дошли, ние ще се справим, Вир Шафендас беше пълен провал. Напълниха Европа с хора, които не уважават нашият начин на живот, нашите ценности, наша ценностна система. Искат да живеят според собствените си традиции, така както живеят в Афганистан, така както живеят в Либия или откъдето са дошли. И продължават да ни казват, че всъщност те са прави, ние грешим. Това е огромен проблем и няма как да го решат, защото те нямат отговор. Брюксел няма отговор колко точно нелегални мигранти. Тук не говорим за регулиран, нерегулиран, говорим за легално и нелегално. Който пресече границата незаконно, е нелегален мигрант и по смисъл нашия наказателен кодекс на български досега подлежи на наказателно преследване и на присъди. Ето видяхте. Тук как до мене има едно мнение, един подход към въпроса на емиграцията и друго мнение, което показва и как работи Европейския парламент. И в същата тази посока ще отида веднага, тръгвайки от точка номер едно, твоята, за зелените политики, към Радан Кънев, който, така да се каже, е малко представител на Демократична България, гост в Европейската народна партия, като член, който не е член на ГЕРБ, но имаше много важно досие, това за зелените емисии и в отговор на господин Джамбазки, това проблем ли беше за гражданите на Европа? Трябва ли да се плашим от това? Или има някаква надежда това да стане по-разбираемо от публиката, която ще отиде да гласува? Първо, с цялото ми уважение към колегата Ковачев, аз съм член на ЕНП от 2004 година. ГЕРБ е създаден през 2006. Така че не приемам трактовката, че съм гост в групата. Аз съм там, където партията, в която членувам от 20 години и е мястото. А на второ място, да, аз бях докладчик, основният докладчик на Европейския парламент по най-голямото екологично досие в Европа. Директивата за индустриалните емисии, това е обединение на 7 директиви, които регулират, забележете, токсичните емисии, не въглеродните емисии, не парниковите газове, а преките замърсяващи отровни емисии на всички големи индустрии в Европа. И тук бих искал да опонирам сериозно на колегата Джамбазки, когато също много уважавам.
начина да спираме комисията, когато предлага глупости, а не да крещим срещу тях. Начинът е да събираме мнозинство срещу тези погрешни предложения. Това е една изключително трудна, бавна, неблагодарна, често пъти непопулярна работа, но това е което постигнахме по директивата за промишлените емисии. Постигнахме един крайен законодателен акт, който отговаря едновременно на нашите очаквания да не бъде замърсен въздуха, да дишат децата ни, семействата ни, здравословен въздух. От друга страна, индустриите бяха напълно доволни от условията, при които да прочистят постепенно в един разумен период от време своите производства. Така че има добър подход към тези предложения на Европейската комисия, които наистина понякога са, меко казано, прекалени. Примерно, ако трябва да го направим така на по-разбираем език, проблем ли са електрическите автомобили? Или по-скоро бензиновите в полза на електрическите. Тоест хората, примерно, се плашат, ти ми налагаш определени неща, пък не си ми дал инфраструктурата. Без да отиваме много надълбоко в тази тема, нали, искам малко да вляза в ролята на адвоката на дявола. И тъй като говорим за емисии, това са много сериозни неща, но може би не винаги е лесно да ги разберем, ако сме хора, които нямаме така задълбочена подготовка по въпроса. Тук важният въпрос е разумно ли е да се забранява една технология. Не коя е по-добра, защото моя отговор може би и най-вероятно е напълно различен от вашия. Но това, което комисията прие и което, за съжаление, не успяхме да спрем, една пълна забрана на двигателите с вътрешно горене след 2035 година, е неразумно решение. Аз вярвам, пазарът ще покаже, че то ще се нуждае от ревизия. Тук има един много важен момент, че за да уплътни тази политика, комисията също така предложи нова търговия с емисии за горивата за транспорт. И тук с колегата Витанов, между другото, заедно, той като социалист, аз като представител на ЕНП, внесохме една поправка за таван на тези цени на емисии до 20 стотинки на литър гориво, която в крайна сметка се оказа разковничето преговорите по тази директива да бъдат успешни. Тоест, двама българи дадоха ключа на цяла Европа и на правителството, и на парламента, как да бъде решен един много тежък политически проблем. Благодаря. И отиваме към господин Илхан Кючук. Вие сте съпредседател на Либералите и също така член на групата на Renew. Освен това имате една така доста широкомащабна дейност, както казах, защото сте съпредседател на една партия. Вие какво смятате като равносметка, че едно от най-добрите ви постижения и какво ви се ще евентуално да може да довършите? Вече го каза колегата Радан Кънев, че са работили съвместно с другия български представител Петър Витанов. Това доказва още веднъж, че индивидуални действия много трудно се случват в европейските институции. Това е един много сложен механизъм на вземане на решение. Законодателно досие се инициира от Европейската комисия, идва в парламента, трябва да се работи безспорно с съвета, много неправителствени организации, съсловия, заинтересовани страни. Важното е тук да кажем какво беше направено за България. И трябва да отличим със сигурност българските прояви, които бяха много силни, гласни и ясни по отношение на Шенген. Тази тема заслужава внимание и трябва да бъде продължена. Винаги съм казвал, че членството в Шенген трябва да бъде пълноправно, защото България е пълноправна част от Европейския съюз. Ако щете, това е идеала на Левски за равноправие в европейското свободно общество. Друга страна заслужава внимание и подготовката и работа на много колеги за влизането на България в еврозоната. Това са двата приоритета, които сами по себе си не могат да бъдат крайната точка на българската интеграция в Европейския съюз, но могат да бъдат инструментите за по-голямо благосостояние. Следващите няколко години Европейския съюз ще се занимава основно с три теми. Едната е конкурентоспособността. Как така да направим, че Европа да бъде по-малко зависима от стратегическите ресурси, които идват от Китай, Индия и други държави, и да имаме собствени мощности на осигуряване на тези стратегически ресурси. Втората тема ще бъде сигурността. Тема, която има отношение и към българската външна политика. Как да стане така, че Европейския съюз да отговори по един много категоричен начин и на големия въпрос на Кисинджер, ако трябва да се обада на някой в Европа, на кой да дигна телефона. Заедно с това, всичко това влиза в много пряка връзка с българския национален интерес като носител на индустрия, която произвежда и изнася. Но произвеждането на боеприпаси не може да бъде
без технология. България трябва да се възползва и от технологичните достижения, защото бъдещето на индустрията няма да се определи от политическото говорене, а от технологичното решение, което ще бъде взето. И третото, безспорно, е политиката по разширяване. През този мандат много се говореше за политиката по разширяване, но много малко в същото време се постигна по тази много значима политика. И тук смятам, че българският национален интерес продължава да бъде да граничи с съседи, които са цивилизационно свързани с нея, споделят общи стандарти на демокрация, на върховенство на правото, на достиженията на човешките права, включително и на правата на малцинствата. Това са темите, които ще занимават всички нас през следващите няколко години. И е важно да имаме своите представители, които да имат позиция, ясно политическо съзнание, гръбнак да ги устояват тези много важни политики на Европейския съюз. И отделям само малко внимание, въпреки че заслужава доста по-голям разговор. Как се възползваме от европейската солидарност? Казахме още от самото начало, най-вече ние като представители на ДПС, че парите, които ни дава Европейския съюз, не са сложени на трупчета или ни чакат нас. Трябват реформи, за да можем инвестициите да дойдат в България, бизнеса да се възползва от тези средства, българските земеделци, пенсионери, трудещите си хора да разберат тази европейска солидарност. Не случайно сме на последно място по това как сме изразходвали средствата в плана за възстановяване и устойчивост. Първият и единствен транш до сега дойде през 2022 година, декември месец. Това не може да бъде така, защото губим възможности. Как може да се коригира? Да поискаме гъвкавост на европейските правила и удължаване на сроковете. В противен случай ще говорим винаги. Брюксел каза, Брюксел наказа, Брюксел диктува, което не е вярно само по себе си. Ние решаваме. Аз искам да благодаря на господин Витанов, който преодоля изключително тежък трафик, но все пак успя да дойде на време. За вашата работа, вие влязохте в дейност с много тежки задачи. Аз изпомням, трябваше да поемете въпросите на българските превозвачи в първите дни, когато дойдохте тук, което беше на тема мобилния пакет, много сериозна. А сега, както знаем, имахме COVID-криза, две войни и вашата политическа група имаше така едно много активно участие и по въпросите, които, примерно, в България са доста по-спорни по отношение на Украина, на Русия. Вашето участие във всички тези процеси, как го виждате? Какво ви даде, какво вие дадохте? Първо да благодаря на колегите, защото ние работихме в чудесно сътрудничество, без значение от политическите пристрасти и афилиации. Тук успехът е гарантиран само когато работим съвкупно. И много често въпросите не са политически, а национални. По всички тия национални важни въпроси, за които част от колегите вече говорих, имаме пълен консенсус и пълно разбирателство. Второ, аз не мога да си давам оценка. Имаше Чарлз Менсън в едно интервю, каза, че е никой. Аз няма как да си давам само оценка. Има количествени, има и качествени измерители, други ще ги правят. Но безспорно Европейския парламент имаше своите постижения през последните 5 години и мисля, че нашата политическа група даде сериозен принос за това. Спомена се европейската солидарност. Солидарност по време на COVID-кризата днес може да изглежда малко далеч, но имаше периоди, които умираха страшно много хора на ежедневна база. Да получите ваксини наравно с Германия при същите условия, същите цени по същото време, признак на солидарност на Европейския съюз. Второ, възстановяването на икономиките и тяхната трансформация заради енергийната трансформация, така наречената зелена сделка, също беше признак на солидарност. Механизма за справедлив преход, който да, България може би все още също не се е възползвала до край, но това даваше възможност за преструктуриране на европейските икономики. Плановете за възстановяване устойчиво по същия начин. Тези, които имат повече нужда, получават от тези, които могат да предоставят. Това е смисъла на въобще на европейската интеграция, солидарността. Да, аз персонално с какво се занимавах най-активно, може би транспорта. И тук аз имам различно виждане, защото се спомена за транспорта, но електрификацията, особено в лекия и лекотоварния транспорт, е абсолютно задължителна, защото всички си даваме сметка, че по този начин просто не може да живеем. Така че моето мнение е различно. То в интерес наистина се подкрепят от българския бизнес, от чисто икономически, екологични, социални аргументи. Но няма да се спирам на това. Но това, което може би си спомням,
защото имам повече от 40-45 законодателни акта, в които съм участвал. Последните, и закон за изкуствения интелект, който беше ключов, важен, за пръв път може би все още изглежда далече на хората, но в крайна сметка това са едни системи и технологии, които експоненциално влизат в човешкото ежедневие и не е важно да ги регулираме. Да ги регулираме, защото наред с технологическите предимства, които носят, и с ползите, които човечеството има във всяка една сфера, здравеопазване, образование и т.н., носят и съответни рискове. Тези рискове трябва да се минимизират. Рискове за свободите на хората, рискове за основни човешки права и т.н., дискриминация и т.н. Това си спомням и последно. Днес гласуваме, мисля, че колегата Ковачев го каза, за европейското здравно пространство. Способността да имаш своите здравни, да притежаваш своите здравни данни, да ги предоставяш там, където ти искаш и където не искаш да не ги предоставяш. Да имаш защита на своите дигитални данни. Това при всички положения ще допринесе за изграждането на един по-хомогенен здравен съюз и ще намали цената на здравеопазването. Много благодаря на всички. Все пак остават още 2.5 дни, и както чухме, всеки един от нашите депутати има така една сериозна адженда за нещата, които трябва да довърши, и вероятно след това ще трябва да си опаковат папките и да се посветят на предизборната кампания, която за тях стартира от петък. Благодаря ти, Тони, за това включване, за цялата тази информация, която успяхте да ни дадете с твоите събеседници, българските евродепутати, които са на финала на своя 5-годишен мандат. Следва